готово за началото на матча. Ето го и него, начален съдийски сигнал на адрес Матонте. Главният трефер е от Уругвай. Авияр при победната доспа за Чили беше реализирана от Алексис Санчес. Удар, който в непомнена не изживяна никога до тогава еуфория. Всички почитатели на Ларока, всички са народници, които бяха не само стадиона, истински празник за цялата страна, който се... И това се случи на същия този стадион. MetLife Stadium в East Rutherford, Ню Джерси. 82 000 зрители бяха по трибуните, за да видят тази драматична битка. Отново без отбелязан гол в редовното време, както и през 2015 и отново решена след изпълнение. Дозаде сега шанс за Хулиан Алварес. Малко след като казах, че Клаудио Браво му е сравнително спокойно, ето че дойде и първия така по-сериозен момент. Първото по-добро положение за Аржентина, честно казано, но то можеше да бъде отиграно малко. Беляза и първия гол в Копа Америка.